Къде си? Ой, да виждам те, виждам те. Не, то някой го взе вече. Убия, бе, брат, убия. Не. Дайте лев не ми да почнем от начало да сме на това. Окей, това го обича. Чакай. Добре. Аз ще лепна, че нещо ми е бъгнало. Така да ще излезна от играта, защото нещо ми е бъгнало, пак ще дойда. Това не означава, че не съм в играта. Че е така да няма дейт. 99 имат някакъв нов апдейт. А, не, това са човечките още. Аре после да играм 99. Ако искаш. Ето, джойнах Боба. Да. Та. Сега. Айде, победихме хора. Ето ме. Тъкмо на време джойвам май. Да, точно когато Виктори спечелихме. Така. А Хиро, аз не успях. Да, поне... Та просто я бутнах на земя. А Боба? Никол. Боба, искаш ли? Когато, примерно, Тук ти си мърдър, Мгм. аз съм иносент и аз ще намеря шерифа. така. Има хора, има някакви от Гърция вътре в играта ни. Ей! О, аз съм не това. Да, и аз идвам. Идвам бързичко да може това да Скрюша се... Дили 6. Ми няма да сме това 100%. Не, с него сме. 2 на 3 бяхме. Ами то... Някой плува горе. И се Да, ама чува. нека да не ходим, че... Чай да започнахме. видим. Какво си? Innocent. И аз. Това е някакъв резорт, ама аз нямам да спра откъде се излиза навънка. Ела. Чай, мисля, че от е тук. Аз ще намеря. Аз мисля, че от тук изгледахме на път. Ето го бе. Ето Да. откъде. 100% е навънка мърдъра някъде. Хипер лесно е. Дап. То, който беше мърдър, мина баш през мене, човек. Аз? И не му видя. Кой е шерифа? Шерифа е... не знам кой. Milky ID Dead. Само знам, че Бейкън... Ей тая, с розовата коса. Да, но аз не мога да скача, трябва да скача върху тебе. Не може. Ето бе. Ето, че... О. И аз. Имам Добре, нека идея. просто Ела, тук. ела. Ако не... Ела горе на То ще покрива. убие та, то ще Ела убие на тая. покрива. Ела на Като че на покрива. покрива. Качи се на това е... Ма качи се тук и ела при мен. Аз ще го направя, бе, човек. Аз ще го направя. Да, ето ме виждаш ма къде съм. Хелна, има мърдър под мен, което е много зле. Първо на първо влизам в къщата да се събирам монетки, защото ми трябват. Аз имам много малко. За по-хубав нож. Не, То ще го убие, за нинджа класа. Нинджа класа искам. Майка, Да си ти купя. колко класа да имаш? 1. по-скоро. Или по-хубав нож да си купа. Аре, ще си купа по-хубав нож, като събера 40. Айде, Виктори. Не успях да си ги направя, събрах 25 и 6. Моля, аз събрах една. Аз единствено едно, което има това, нали? Да, но... Ето ги моите коси. Аз нямам... Аз нямам ли ефект. Аз нямам ефект. И аз нямам. Чай, я да видим колко си. Тук профил. Стой да те намеря. Ето ме, аз съм 18. И аз. Профил. Джин като шериф 33. Мисля, че и аз съм така. Чакай. Почти. Аз съм по-силна като мърдър. Качи на сен съм супер слаба. Дано сега съм мърдър, ще убия последна. Искаш ли ако някой от нас е мърдър да се убие последни? Ако е шериф? Ако е шериф, мърдър и шериф, просто изчакваме да убием всички. И аз. Брат, как сме точно innocent, не мога да разбера само. И аз, ела тук долу има тайна стая, ела. Аз ще знам къде е. Да, ела в шахтата. Хелна, гайс, много съм гладна. И аз също. Да след това клипче мисля да е. Той има вече човек тук. Ела, Крис тук. Да, бе, знам, ма те хората не го знаят. Така, знаят го. Да, всички го знаят. Дори мърдъра. Да, му е най-доброто място. Мислиш ли? Да. За жалост не може като си innocent да спектейтваш, като си в игра. Кога съм събрала 1400? Може да си купа някакъв ефект. Ефекти са с по 2000. Не, аз искаме това. Но и трябва 600. Значи трябва, аз имам
Чакай колко парички има. Аз имам 229 парички. Браво! Аз още малко и отивам да събирам пари, ако се жетвам, съжалявам. Окей. Мифу! Следвай. Хора, ако си пусна камерата, сега ще ме убиете. Не да я пускам. Няма. Като ставим на 1000 абоната в Кристиан Пуджинг, хора... И не само в Кристален пудинг, и тук. Да, може. Не, ако е Олхейл на... Това ли е мърдъра? Не знам, мисля, че не. Не знам, но това виж, че стреля теб. Да, Мърдъра му уби. горе е мърдър. Ето е, това не е това мърдъра. Та русата е мърдъра. Ама, то мърдър ли то? Джени Ким, ето е. Да, знам. Ти я гледай къде е. Много има същите неща като тебе. Без косата. почти. Без косата и дънките, защото ти нямаш такива дънки. Та уби шерифа го... Бързо. Не, тая тя го взе. някаква. Да, ама тя ще убие. Те май са приятелки. Щом тая гони мен и не убива шерифа. Да, бе, верно. Айде бягай. Защо трябваше да стъпнеш върху умрялото ми боди? Ето, те са приятелки. Бачи тимарите. Да, и да. ние сме така. Уби ли я? Не, тебе уби. Както и да е, ще спести. Някакъв се казва Роналдино. Тя е най-добрата ми приятелка. Не, брат. Еми какво? И на мен Милки ми е най-добрата приятелка. Чай да Какво изпратя направи? покана, бе. Не, ни пращай покана. Не, да. аз искам. И на Гледа я. мърдър. Аз искам на нея да й пратя. Аз си пратих. Надявам се да ми го приеме. Няма, те като играеш с приятелки, никой няма тя приеме. А, сериозно. Да. Мен в една игра си добавих още 3 приятели. Ага. 3, а те бяха най-добри приятели. Убили Джени Ким, не, ама... И той има още 2. Ма вече гони. Да, но той има още 2. Айде. Аре, браво, бе, момиче. Да знах само 4 вече 3, нали? Да. Така благодаря ви за гледането на нашите видеа. Ама то не е свършило Знам. още. Благодаря за гледането на нашите видеа, колкото и да са скучни. Не знам кой какво харесва Трестин Прес. Мърдър Пишете в мистери. коментарите. Да. Не знам как се прави това. Айде на яхтата, бързо идвай на яхтата. Не, аз се хвърлям във водата. Моля. Защото всички не искат. Айде, сега сме на нея. Сега сме на яхта. Аз падам от водата, е така от нищото. И аз не съм я пробвала, моля да се искам. Много е гадно. Не падай във Искам да я водата. пробвам. Не падай във Защо водата. убива ли та? Да. Що му отидеш в края, бе? Какво си? Innocent. Мърдър. Аз видях, че си мърдър още. Ще да убия последно спокойно. Окей, ако знаеш. Аз се спускам по пързалката. Ти ми намери шерифа. Да, трябва да намеря шерифа. Ще не знаеш, че шерифа може да познае, че ти си мърдър. Да. Следвам те. Защо? Чакай малко, аз знам стъпките на шерифа какъв цвят са. Оранжеви. Той не е дошъл, шерифа. Бе, някъде се разхожда. Може Тук да има са оранжеви. 2, ама... Не, то не е всеки път е на Да. оранжево, нали? Ма хайде ми, помагай ми да намерим шерифа. Търси. Добре, чакай, искам само да се пусна малко тук, че не съм хубава, въпреки че вчера бях на море, не на море, на басейн. Чай, че всички разбраха, че аз съм. Бъгнах! Да, разбраха, защото показа много си силно. Да, защото искам... Ето го! Ето го! Ето го! Жълтите стъпки. Ето го. Също такова. Не, защото аз ще го убия. Ме уби! То ме уби! Много е зле. Аз съм кампил Бах, в че зле. момента. Те виждат, човек. Да, аз съм кампил. Ама ако кампиш, ще те намразят всички. Буквално в Ако момента... кампиш, просто ще те убия. Всички ще намразят. Ами това правя именно, за да ме намразят. Защото кампя в момента. Аз ги чакам те да дойдат. Ма така ще напишат в чатовете, че с токсик и някакви такива. Взе пистолет тая. Не го е. Не го е. Да, взе го. Убия с хвърляне на ножа просто. Не съм добра в хвърляне на ножа. Аз съм много добра да ти го изиграя, да ти го хвърля. Бързо! Айде!
О, Виктори! Аз съм най-добрата на Мърдър. Ми, какво толкова? Окей, хора, имаме още няколко ранда. Ако аз спечеля мърдър, гай сега ще спечеля мърдър. Аз пък ливнах. Защо? Без да исках. Ето, сега съм. Тук си бе. Да, ми пише кампер. Да, пише че кампер, защото кампиш. Това ми е моята стратегия. Въобще не ми пука кой какво ме нарича. Кампер ли ще съм, какво ще съм, въобще не ми дреме. Тук е някакъв film се е пуснал микрофон. Чай да видя. Innocent. Защо да аз съм Innocent постоянно? Ама аз искам да се кача. Не можеш. Мога да. Пише, че мога от някъде някакъв хак имаше в YouTube, ама не помня откъде трябваше, как се правише. Беше някакъв хак, само го знам, че беше хак и нали... Искам да видя тук какво има. О, това е тук с патен. Той е мърдър. Кой бе? Едно момче. Не, Момче? ето той е. Е той. Хилна, той е до мене, той е баш до мене. Той е баш до мене. О, Хелна. Добре, че май да не ме е видял, аз се крия просто, брат. Абе, уби го е, братче. Сега ще дойде, ще те джъмпскирне. Тая кампер! Не! Ще убие, Гъро ще убие. То не е тя. То е това момче. Тя не е шерифа. Ще шерифта. убие. О, той как се е бъгнал тук, това е доста добре. Кое? Това е доста добра стратегия. Ага. Аз съм под него, брат, буквално. Чай ще намеря. Аз съм някъде под него. О, не точно ма ви. Ето го пистолет. Пистолет и тако. Ще го взема, не, аз го взема. Много е лесно, ще го убия. Те ще го митна от другата страна, че то като го виждам няма да... Ти ли си бе? Да. Включила ли си се въртенето? Не. Включи се бе. Не ми трябва. Аз не ползвам въртене. Той ще хвърли нож. Не. Скачай, кампи го, каквото искаш прави. Искаш ли аз? Аз ще го направя. Искам някакво... Да. Виктория ли направи? Не. Той има още се един. крие. О, да. Какво? Виж къде е мъртъв. Тя ще му хвърли нож. Да, ще му хвърли. Той не може да се кампи то. Еба си. Що съм такава разкарачена, не мога да разбера. Аз как съм? Не мога да видя. Не знам къде си. Пак умрех. Ето ме! О май гад. Много съм зле. Милки хора е с най-странното нещо. Ама на една моя приятелка, че я познаваш, така е паднала, е така шпагат напреде. Също и е така О, настрани. майко. Аз не съм правила шпагат. Брат, защо вместо сам да го кампиш, не кампваш самия? Имате ли още скалиджи? Не. Да, имаме. Мама трябва да ги направи. О, да. Имате ли след сос? Това е лед. Може ли? Да, чакай. Защото тук е много изненадивно. Чак, хора, това беше от нас.